Здравейте хора, аз съм Деси и сега ще покажа как се прави хранилка за птици от пластмасово шише. За това ще ви е необходимо пластмасово шише, нож за хартия, и някаква връзка, въже или каквото имате, за да вържим хранилката за дърво. И сега изрязвате една дупка, където ще бъдат семената. Ето така. И трябва да се получи това, да има дупка. И сега правите дупки отдолу, малки, за да може, ако завали дъжд, да не седи водата вътре, да тече. Момент. Ето ги дупките. И отзад правим още две дупки. Тук и тук, да речем. И бушкаме вътре каквото сме взели, за да закачим шето за дървото. И ето ги дупките. Малко трудно ги пробих. Тоест не можах да ги пробия, затова нагрях на ножица с една запалка и стопих пластмасата. Ако на вас ви е трудно, направете същото. И сега пъхкаме това. И ето. После го завързвате за някое дърво и го пълните с семена, слънчогледи, хляб, каквото решите. Те изстедат всяко от тези неща. И така през зимата може да помогнете на някоя птица, защото през зимата се намират трудно семена. И това беше от мен. Благодаря ви за гледането. Дайте положителен вот за клипа и се абонирайте, ако ви е харесало. И чао!